кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Действаща в Арт галерия Петрич е лятна изложба на Сдружение Млади български творци. 8 художници подредиха близо 60 свои творби в галерията. Много ефирност проличава в представената експозиция. А самото Сдружение Млади български творци е учредено през месец януари тази година, уточни председателят Венцислав Захариев. Значи, сдружението е създадено с простичката цел да популяризираме изкуството на младите български творци. Точно за това е името такова, за да, като ние не се ограничаваме, нали, само към млади като възраст творци, това се има в предвид млади като стаж, млади като по душа и въобще за всеки, който се чувства млад, е добре дошъл при нас. В експозицията днес какво да очакват петричани, какво ще видят в арт галерията, подредено от творците, които членуват на този етап сдружение? Значи, творбите са в различни стилове. Имаме графични, живописни творби. Всички те са свързани с една тема, лятна магия, а именно красотата на лятото. Имаме ли хубаво поколение творци? През вашия поглед, срещате се точно с хора, които са посветили себе си и професионалния си път или пък хобито си точно на това изкуство? Вярвам, че да. Имаме много талантливи млади творци, както и деца, така и млади като стаж. И вярвам, че това нещо ще продължи да се развива като начин да популяризираме себе си, изкуството, България като цяло и така. Имаме ли ценители на изкуството? Българина остава ли ценител? Това е сложен въпрос. Да, има, но за жалост не съм много. Имах много хора, които могат да кажат, да, това е красиво, да, хубаво, направено е, окей, но не бих си го взел поради ред причини. Има много такива хора. Жалко е, но въпреки всичко ние не се отказваме. И нямаме намерение да се откажем. Какво искате да излезе като послание към всички млади по душа, по стаж и така нататък хора, които искат да се занимават с изкуство, да нямат тези рестрикции, ограничения, които се налагат отвън, дали поради това, че някой ще предпочете да направи инвестиция в нещо друго? Именно това е идеята, да не се ограничават, въпреки това, че тук в България е много сложно да пробиеш с изкуство и да се реализираш с това нещо. Въпреки това, ако на човека му идва отвътре да се занимава с това нещо, нашето послание е просто да не спират. Да не спират, а да продължават да се занимават с това. Защото иначе тези неща са на път да изчезнат. Всеки, който иска, може да посети Арт галерия Петрич и да разгледа картините на младите български творци до 10 юли, до когато изложбата ще бъде действаща. Картините си пред петричани представят Евтимка Симеонова, Елица Николова, Иван Емилов, Ямини Берзо, Ая Антония Николова, Михаела Арабаджиева, Хана Текменджи Петрова и Венцислав Захариев. Заповядайте за един прекрасен подарък на сетивата. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.